Наденички с картофи и грах. Необходими продукти: 500 грама картофи, една консерва грах, 3 броя варено пушени наденички, 4 супени лъжици олио, една глава лук, 1 морков, 1 домат, една чайна лъжица червен пипер, една супена лъжица брашно, 2 листчета дафинов лист, една кафяна лъжица черен пипер, сол на вкус, 4 стръкчета магданоз, 1 литър вода. Начин на приготвяне: загряваме олиото в дълбок съд на огъня и слагаме лука, нарязан на дребно. Нарязваме на дребно моркова и домата и тях слагаме към лука. Добавяме малко вода, около 200 мл, и оставяме зеленчуците да се задушат за около 10 минути. Обелваме картофите и ги нарязваме на дребни купчета. Слагаме ги към вече задушените зеленчуци. Отцеждаме водата от консервата и добавяме граха. Наливаме около 1 литър топла вода и оставяме да заври. През това време разбиваме брашното и червения пипер, студена вода и прибавяме към врящото вече ястие. Повкусяваме със сол на вкус, черен пипер и дафинов лист. Оставяме да поври около 15-20 минути. 5 минути преди готовност прибавяме разрязаните по дължина наденички. Сваляме ястието от огъня и поръзваме с наситнен магданоз. Да ви е вкусно!